Хайде, Крум, искам да го направим заедно. Нашата игра състави си приказка или история. Става ли? Mm-hmm. Готов си? Да. Ще импровизираме. Всеки от нас ще си изтегли по една карта. Знаеш, на тези карти има по една емоция отзад. И след като си ги проучим, като си ги разгледаме, който е готов, започва началото на историята. Това, което е много важно, е във всяка история, която споделяме с емоция, нали, да има тази емоция, която ни се е паднала точно в този момент. Обаче, като споделяш историята, трябва да следваш и историите на предходните. Тоест, добавяме към историите на предходните, за да стане една обща история. Тоест, падане за щастие и някой от героите в историята трябва да се случи нещо, поради което той изпитва щастие. Дали на него, дали на някой от другите, да, можем да си добавяме ситуация. Колкото си искаме герои, ситуации, обстоятелства, всякакви неща. Можем дори, ако искаме, да изиграем това, което разказваме. Важното е емоцията от картата да присъства в нашия разказ. И когато ти свърши съответно това, което ти разказва, оставяш картата настрани, теглиш следващата, за да можем да продължаваме историята. Няма ред. Който е готов, започва. Който е готов, продължава и се слушаме, за да можем да продължим заедно историята. Може да давате детайли по вашите персонажи, имена, години и така нататък. Още по-интересно ще става, защото другите трябва да ги запомняме, за да можем да продължим. Окей, супер. Окей, ами готови сме? Теглим. Тук са повече, затова си теглим. Добре. Аз ще започна. Започвай. Имало едно време, двама приятели, Гошо и Георги. Гошо и Георги. Поне единия да се казва различно. Ти двама Даш. Okay. На единия го казвали Гошо, на другия Георги. Да. Те били най-добри приятели и никога не се разделяли, откакто се помнили. Но един ден, докато били заедно, се случило нещо много странно. Добре. Ииу, Гошо! Какъв е този сандвич, дето си го ядеш в момента? Оу, отвратителен е! Не искам да играя повече с теб. Това е много ган. Как можеш да ядеш месо? Месо? Кой яде месо? Защо, Георги, ти не ядеш ли месо? Не, не ям месо, аз съм вегетарианец. Как може? Уоу, аз не искам да имам такъв приятел. Много погносен бил Гошо. Погносен? Обаче това, което се случило между двамата приятели, прерасна още повече. Защото Гош казал, всички, които ядат такава храна, ако изобщо можем да наричаме това нещо храна, защото това даже изобщо не е храна, това са някакви ужасни неща, които никой уважаващ себе си умен човек не би ял. Всичко това са едни буклуци и само един буклуджия може да яде такива буклуци. Разбира се, не че казвам, че ти си буклуджия, но вече разбирам, че може би си, казал цинично той на приятеля си. Гошо много неприятно се изненадал от думите на своя най-добър приятел. И съвсем очаквано неговата неприятна изненада прераснала в силна ярост. Той хванал сандвича, който така или иначе бил в ръката му, и направо го хвърлил яростно по Георги. В знак на протест срещу всичко това, което той казал. Много лучше се казват Георги и Георги, защото няма как да ги обърка. Така, всъщност всичко това завършило с разделянето на двамата приятели. Разделили се и месеци наред, мислили един за друг, мислили за това, което си били казали, което били направили, обаче някак и били малко обидени, и били малко разкаиващи се за всичко станало и не може ли да си проговорят, за да си простят един на друг. Но нещата в един хубав ден се променили. На Георги му хрумнала една прекрасна идея. Искам отново да се събера с моя приятел. Той е много добър. Не трябваше да му се сърдя. Обаче, Гошо бил твърде горд. И не можело така лесно да се стигне до него. Трябва да теглим още и бързо.
Казал му направо на Георги, да допълня, за да може да си измислям. Казвам, ти луд ли си, ти толкова ме нарани тогава, толкова ме обиди. Почувствал се наистина горд, все пак. Неговия най-добър приятел отново го търсил, удостоявал го с внимание. Георги вече знаел, че той държи на него и решил да се направи така малко неинтересен. Но Жоро, аз вече от тук насетне ще се съгласявам с всичко, което кажеш. Ще харесвам всичко, което ти ми кажеш, че трябва да харесвам, и ще ям всичко, което ти ми казваш, че трябва да ям. Само нека да се останем отново приятели, казвал неговият Адаш. Но тогава Гошо му казал на Георги: не! Но тогава Георги се смирил с това и си тръгнал. Георги се смирил и си тръгнал. Смирил се и си тръгнал, Георги. А Гошо се почувствал уплашен. Уплашен от това докъде е стигнала неговата гордост, че е успял да прогони единствения си добър приятел. Оплашил се сам от себе си и от това, на което бил готов да направи, което бил готов да направи, само и само да защити една позиция, в която той не бил убеден доколко точно вярва. Оплашил се, защото наистина почувствал, че загубил добър приятел. Останал сам, а да се сам е доста страшно и е нормално Жоро да се оплаши. На всичкото отгоре обаче, напред във времето приятелят му наистина започнал много да му липсва и навсякъде където се обърнел, всичко, което видел, някак го дразнело. Дразнело го, защото му напомняло каква е била неговата реакция, че се е държал малко егоцентрично, малко егоистично към своя приятел и действително не бил така в мир със себе си от това, което се случило между тях последно. Освен, че всичко го дразнело, той много често изпитвал и това много гадно чувство на вина. Дори чувство на вина го дразнело, но какво можел да направи, като бил едновременно ядосан и виновен, и с право се чувствал виновен. И тогава Гоша отишъл при Георги и го попитал дали искат да са приятели. И тогава Георги му казал: да, разбира се! И изпаднал в екстаз. Толкова се зарадвали, че изпаднали в екстаз? Да. Окей. В абсолютно щастие. Проблемът бил обаче, че за да бъдат отново приятели, Жоро имал към Гошо едно условие. Искам да опиташ да ядеш месо. Да, точно така се почувствал Жоро, шокиран. Трябвало да избере между това да опита месо или това да загуби най-добрият си приятел. Месояден. И Жоро решил тогава да се допита до своята майка. Майка си Грета. Жоржета, добре, че не. Гошка. Мамо, Георги каза, че няма да ми е добър приятел, няма да ми е приятел, ако аз поне не опитам да хапна месо. Майка му казала: добре, той не те кара да направиш нещо лошо в крайна сметка. Той те моля да опиташ една храна, която освен това е много важна и полезна за теб в момента. Опитай я, това, че си погносен от месото, не означава, че то не е вкусно и че няма да ти хареса. Той не те кара да правиш лоши неща. Това е полезна храна. Опасявам се, че ще изневеря на моите принципи и на моите желания. Притеснявам се, че какво ще си помислят другите хора, че аз съм готов да направя... Всъщност, защо пък не да направя всичко за мой приятел? Може би това е? И тогава Георги опитал. Георги опитал месото. Харесало му. Харесало му и се почувствал... Да, Жоро, извинявам се. И се почувствал радостен от това, че ще може да отиде при своя приятел Георги и да му каже: знаеш ли, аз не само, че опитах, ами ми хареса. И ето, аз може би ще започна да се храня по-здравословно сега. Но... той все пак, и когато направи
това. Все пак още бил малко бдителен към майка си за това, което му казала. Към майка си Грета? Да. Бил е бдителен. Защо? Ти прочете ли тук? Виж какво пише. Повишено внимание върху нещо, което смятате за потенциална опасност или заплаха. Смята майка си за заплаха и нейните съвети ли? Не. Само напълно логично, Крумън, твоята гледна точка. И двамата жоровци били приятно изненадани един от друг. Този Жоро от тях, който поставил това предизвикателство на своя веган приятел, вегетарианец всъщност мисля, че беше, казал, виж, дори и ти да не беше харесал месото, дори да не го възприемаш така нататък, аз ще продължа да съм твой приятел, защото това са неща, които са твой избор и аз като приятел трябва да уважавам твоите избори, трябва да уважавам това, което си ти. Затова просто исках да разбера дали ти наистина друг път ще разбереш, че по някой път плащаме някакви такива цени за нашето приятелство, които в крайна сметка се заслужават и се струват. И тогава, докато си вървели пак отново двамата приятели, от храстите изскочило едно огромно куче и те изпаднали в паника и започнали да бягат. Но се е прегърнали, предполагам, и се спасили от кучето. Да. Тогава там в вече неспокойна обстановка отишла при тях учителката им, която била дочула предходния им разговор. И, Джорджия. Не, учителката им Джорджия. Не, Клементина. Okay. Клементина, учителката им Джорджия Клементина. Джорджия Клементина Иванова. Да, със тия. И, да. И отишла при тях и казвала, Георги, вие сте страхотни. Отдавна не ми се беше случвало да видя толкова разумни деца. Как добре се помириха след конфликт, който сте имали. Как намериха позитивното във всяко нещо, което се случи между вас. Аз истински и от сърце ви се възхищавам на начина, по който вие решихте проблемът между вас и станахте дори още по-добри приятели. Искам да ви дам за пример на останалите деца в нашия клас. Но да, се съмнявам, че по математика на контролното ще се справите, защото все така, докато се карахте, не сте учили. И тогава Джордж и Георги, Гошо и Георги веднага си отишли в къщите и започнали да пишат заедно. Докато си говорили по телефона, за да знаят какво да напише другия и какво да им пише другия. Тоест, помагали се, за да се подготвят за контролното по математика, макар че Жоро през цялото време било супер скучно, защото хич не бил добър по математика, колкото Жоро. И изпитвали, разбира се, онова много умилително чувство, когато се сещаш за много мили моменти, които си имал с някого, обаче в момента не сте, хем ти е тъжно, хем ти е хубаво, че си ги имал, абе, сантиментално му станало на Жоро и така не искал да затваря телефона и вече нямал какво много да го пита, ама седял на телефона и си говорили. Но все така бил отвратен от математиката. Тогава, на следващия ден, когато били на контролното, Гошо изпитал голямо страхопочитание към госпожата си. Защо? Защото му са паднали задачи, които не знаел. Госпожата му се почувствала много доволна от тази ситуация. Да, казала му, казах ли ти? Той е казал, Боже, няма да завърша. Но тогава, и тогава той толкова се ядосал, че избил на агресия и набил две момчета. Ужас. Директора бил силно обезпокоен. Директора стамат. А момчетата си казали. Силно обезпокоен от това, което се случва в този клас. А момчетата, които били набити, се казвали Пончо и Гончо.
Така. Те били много оскърбени, защото няма ли никаква вина, че Жор не е готов по математика и се е представил зле на контролното. Тогава Георги много се замислен, замислен и загрижил за своя приятел Гошо, защото много се притеснил. Какво ли ще стане с него? Да, той непрекъснато, откакто от се случили всичките тия неща, Оби бил такъв един разсеян в клас, не съсредоточен, въобще целият урок, като че ли влизал през едното око, излизал през другото и Гошо въобще го нямало нито в урока, нито в класната стая, нито в разговорите с приятелите им. Но тогава, на следващия ден се оказало, че е денят на завършването и те всички завършили и се почувствали много ведри. Най-после Жоро, макар с тройка по математика, можел да прекара лятото със своята любов от съседният град, с която били в изолация вече година и половина. Той много го очаква да стане това много, много трепетно. И мисълта за тази близка предстояща среща го обнадеждавала, че до година той зареден с положителни емоции все пак ще се представи по-добре по математика. Но тя му казала: не, не, вече си имам друг приятел. И той се почувствал много тъжен и изпитал тъга. А тя се почувствала страхотно, защото в този момент разбрала, че го превъзхожда минимум по манипулативното си поведение и с това, че може би го обича по-малко, отколкото после нея. После той се почувствал много засрамен, защото си помислил, че я е обидил за нещо. Дали? Или тя се почувствала много засрамена? Той. Няма много логика. Тогава той взел ново решение. Да си намери нова приятелка. Майка му била силно разочарована. Тези толкова внезапно взети решения. Импулсивен е този Жор. Импулсивен е, но същевременно казал на своята бивша приятелка: нека да си останем просто приятели. Това не е нещо, което да не вбеси всеки. И тя много, много се ядосва. Но той много и се презрил. Той презирал нейният приятел нов, защото това бил не кой да е, а неговият най-добър приятел Георги. Каква сага! Каква драма! Толкова печално никога не е било за Жоро. Так му се били сприятелили и си казали, че завинаги ще бъдат приятели, и ето. И той бил много отчаян в къщата си. Самотен и отчаян. Завиждал на своят приятел, че е взел момичето му. Но... И той станал куравосърдечен. С каменно сърце. Куравосърдечен. Тоест, историята свършва ужасно. Ненавиждал своя приятел, своята приятелка. И силно се възмущавал всичко, което те споделяли в социалните мрежи, което очевидно ги правило щастливи. Било възмутително за него. И Георги много се изумил, че неговият приятел Гошо се е ядосал, че той му откраднал приятел. Така може да го предаде. Очаквайте продължение на тази тежка история. Дали Жоро и Гошо ще се окажат първи братовчеди? Ще разберете в следващия епизод 268. Как се чувствахте, когато някой друг променяше хода на историята, която сте задали? Аз се чувствах много добре, защото винаги знаех какво да кажа. Защото вече го бях измислил.
Винаги ти идваше. Беше ли ти трудно да слушаш предходната история или ти беше интересно? Беше ми интересно. За мен ти беше малко трудно, защото много често не изчакваш и прекъсваш предходния разказвач. Малко бързаше да кажеш това, което си намислил, и имаше един-два пъти, впрочем, в които заради това, че не беше слушал предходния разказвач, не влизаше много убедително в историята. Много рязко я променяше и оставаше предходната случка недовършена, тъй като ти влизаше в друга, която си беше намислил. А можеш, като изчакаш човекът да се доизкаже, да си дадеш няколко секунди или минути, ето и дето си говорим на момента, в който си много силен. Но тогава вече щяха да са ми взели позицията. Каква позиция? Ние не се състезаваме. В тези секунди. Ма няма вишко, те картите свършват в един момент, така или иначе. Каква да ти е позицията? То вашето да се получи, значи не колко пъти ти ще кажеш нещо или колко бързо ще го кажеш, а се получи интересна история. Тоест ти се ядосваше, когато всъщност някой промени историята, така както ти не си я представяш. И това те караше да бързаш. Да си кажеш твоето, преди някой друг да те е изпреварил. Така ли? Как ти беше тялото? Да, как ти се чувстваш тялото? Почна да се движиш краката, да подскачаш, да мачкаш картите наляво надясно. И изведнъж почна да теглиш карта след карта, да хвърлиш след карта. Това много енергично ли е? Да. Стегнато, сковано, такова, напрегнато. Имаш ли момент, в който излязоха чувствата извън контрол, тези емоции, нали, че да бързаш, да... Да. Така ли? Да. И какво стана, като излязоха извън контрол? Ами прекъснах. Почна. Какви ти бяха мислите? Какво си помисли? Еми, той няма да забележи, той няма да забележи. Кое? Че съм го изпълнявал. Защото няма ред, който е готов. Аз го казах и в началото. Няма ред, който е готов. Аз бях готов. Ама тогава напрегнате просто. Стана ти, самото ти преживяване стана малко такова неприятно, като че. Да. Напрегна. Защото всеки ти в крайна сметка успяваше да си кажеш това, което искаше, да промениш историята така, както ти искаш. Обаче, ли, може би ти си искаше в този момент другите да спрут. Да остане като както си е твоята история. А защо не им го казвам? Защо не ни каза, че искаш да забавим темпото? В смисъл, това е другият ти избор. Единият избор е да прекъснеш другите разказвачи. А този избор да кажеш: хора, много бързо стана, почвам да се ядосвам, почвам да се изнервям и моля ви, малко забавете. Това е? Срамуваш ли се да го кажеш? Просто не се сети. Не се сети. Виж, беше готино, че ти в крайна сметка запази някакво самообладание и продължи историята. И то доста добре се го запази самообладание. Продължи историята, не си изпадал в нервни кризи, защо някой ти променя историята и така нататък. Опита се да напаснеш своите мисли към на другите мислите. Просто в един момент наистина спря да ги слушаш, да ни слушаш и ти спря дори да четеш това, което ти е написано на твоята карта, да го забелязваш и да се стараеш да измислиш история, просто от зор да си кажеш ти думата. Това случва ли си в живота? Не често. В клас? Искаш ли да вземеш друга думата, независимо от всичко? Независимо дали знаеш какво точно ще кажеш. Не, винаги знам какво ще кажа. Ама дали е най-доброто, дали е най-правилното? Да, дори то да звучи като и той го презрил. Да. Винаги знаеш какво точно ще кажа. И то много често звучи точно така. Как се чувстваш след това? Ами доста добре, защото понякога на такива неща имаш всичко. На такива? Не. Не мисля, че на тези имаш. Имаш на другите. Действително, готиното нещо е, че мозъкът ти работи бързо, да. В доста моменти, защото го форсираш. Може да. Би, не знам, защото имаш тази... Ти го поставяш на ръба мозъкът си. Не знам. И той има точно тези два варианта. Или да е презрил, или да ражда история след история, сюжет след сюжет, които стават супер... Супер интересни, те са плод на вдъхновение за останалите около теб. И ако всъщност ти се съсредоточиш на това, че даваш храна за размисъл на другите, защото мозъкът ти работи, може би, да, 4 пъти по-бързо от моя конкретно, и ми даваш храна за размисъл, даваш ми вдъхновение. Ако ти се концентрираш на това и наблегнеш на това да се опиташ
да изслушаш и останалите малко повече. Тоест, да видиш и вдъхновението, което идва от тях. Да видиш как може да сте си полезни заедно. Защото вие създавате тази история заедно. Аз казах, че ти не допълваш само твоята история. Ти допълваш и историята на другите. Да уважиш и тяхното мнение. Дали това би ти донесло нещо хубаво? Примерно за историята да говорим. Ако беше се вслушвал малко повече, дали историята нямаше да стане, може би, с по-хепи ендинг? Не както завърши. По-щастлив край, да. Да, може би по-щастлив край, може би не толкова напрегната в края, защото ние буквално теглихме и така карта, не стана много вау. Не, не, не ги се свърши за края. Защо така нямаш оптимизъм за, за нещата в живота? Защо? Ние оставихме с отворен край, така че това не е краят, да речем. Да, така е. Така е. Можеш, така ако си отделяш някакво време, всъщност зависи каква ти беше целта в тази игра, т.е. какво искаш да постигнеш в тази игра? Да си измисля приказка. Да си измислиш, ама условието да си измислим заедно. Ти не искаше да бъдеш екип с нас. Или не го разбра точно. Това можеш ли да кажеш, че и в живота ти се случва по този начин? Малко. Искаш просто ти да си направил нещата, а пък другите, че може би са допринесли да остане малко назад. Като онзи, като онези пъти, в които аз съм до теб, баща ти е до теб, брат ти е до теб, за да ти кажем всеки да ти даде пример с какво китарата би ти помогнала, математиката би ти помогнала, това да пишеш по-красиво би ти помогнала и ти за част от секундата се вслушаш във всеки от нас и накрая отиваш на училище и си получил шестица и тя е единствената примерно шестица и тя е огромна и госпожата ти е обърнала внимание на нея. Обаче ти се връщаш и казваш, аз имам шестица, добре, че ви послушах всички вас, не казваш това, казваш само аз имам шестица, защото за теб е важно само това, което ти си направил. Ти не си екипен с останалите. Може да го кажеш това за себе си, че е вярно? Малко. В някои ситуации. Защото точно това показа и участието ти в приказката. Ти просто искаш твоите си неща да си кажеш. Това, което ти си намислил. Не си склонен да чуеш останалите. Създаваш обрати, много обрати. Знаеш, не знаеш какво е обрат? Да. Да се обърне историята в друга посока. Почти всяка карта ти започваше с но. Но и нещо друго се случва и излизам ти от историята. Ти как се чувстваш от това? Ами аз се ядосвах от това. Ние с Крум в това се приличаме. А на мен пък това много ми хареса, между другото. На мен това пък много ми хареса, защото когато създаваме история, когато имаш склонността да създадеш обрат в нея, значи наистина това, което ти казахме преди малко, че мозъкът ти работи много бързо, въображението ти е страшно развито. И това е окей. Концентрирай се на това. Както казахме в началото, имаш страхотно силно въображение. И можеш да му се довериш, да го използваш повече и да се опиташ с него да обединиш останалите. Тоест, ако ти комбинираш въображението си с повече толерантност към останалите, ти си способен да създаваш много силни екипи. Mm-hmm. Много силни. Пропусна едно нещо, което е много важно и което също е в допълнение на това, че ти можеш да допълваш другите участници, доизяснявайки техните карти. Нямаше нужда ти да теглиш твоя дори. Можеше, и аз даже го направих един-два пъти с това, което майк ти имаш като история. Ти можеш да допълваш историята на база на техните карти, не на твоята. И по този начин можеше да я доведеш до обратът по малко не толкова рязък и странен начин. Защото някои от обратите бяха малко много резки изведнъж, нали... Накрая Жоро се оказа един такъв много лабилен тип, да ти кажа. От едната в другата крайност чуваш такъв някакъв изтрещял. Направо се развали отношенията с майка си, приятелката му го остави и стана направо на мала. Стана запълнен сериал. Така че, ами, да, защото...
Беше ли ти интересно? Да. Поне може да има висок рейтинг, ако е по телевизор. Какво е най-важното нещо, което научи от тая игра? Нещо, което за тебе така ще си го запомниш. Че трябва да бъдем задружни. Че Жоро не е окей. Уравновесени да бъдем, за да не слушам като Жоро. Да, да. Жоро има нужда от помощ. Жоро е невинен. Яко. Трябва, може да имаме много готини качества, всеки сам за себе си, обаче ако се научим да ги ползваме заедно, ще бъдем велики. А за да се научим да ги ползваме заедно, трябва да се вслушваме повече един в друг, да се вглеждаме един в друг. Да. Да виждаме всеки човек на среща си като източник на знание. Бе, най-вече ако не мислиш как да си заедно с някого, ти някак да си заедно, просто защото трябвало. То не трябва. Не е задължително си заедно с всеки, нали? И не можеш да си заедно с всеки, можеш заедно с някого, действително. И това се случва дали от само себе си, дали провокирано, няма значение. Обаче през цялото това, което е между вас заедно, поне аз така го разбирам, вие наистина да се стремите да го постигате това нещо. Защото сега аз може да искам да съм заедно с теб в тази игра, обаче ако ти не искаш, или пък ако аз не искам, а ти искаш, то няма как да се получи. Така че то не трябва. Действително не трябва. То може или не може. И ако искаш за някой с някой да може, ти трябва да се постараеш. Смисъл, то не става без старания това нещо. Да, тъй, както при Гоша и Георги, Гоша не искаше да е приятел с Георги, а после искаше да е приятел. Да, един я отстъпва, в крайна сметка в един момент вижда, че не е бил прав или че е реагирал много остро, което е човешко, нали, става нечовешко, като реакциите постоянно са нечовешки, нали, не са за разделящи реакции такива между хората. Затова ето това е много готино, защото една такава измислена история всъщност ние разказваме, използвайки някакъв набор от случки от ежедневието си постоянно, дето ги имаме, и горе-долу си ги вплитаме в една обща история и си даваме сметка как някакви случки могат да ни разделят, някакъв дребен проблем може да създаде голям проблем. Нали? Или някаква емоция, която сме пренебрегнали, може да се разрасне и да стане деструктивна за нас и за останалите. Така че това също е един извод, който аз примерно се направих през тази история даже, която е измислена. Да, и ако ние не сме заедно в тази мисия, която имаме, мисията ни е в крайна сметка да направим една обща история с начало, развитие и край. Всъщност общата ни мисия не може да има край. Видяхте ли колко дълго тя нямаше край? Просто ние не можем да се стиковаме. Нали? Непрекъснато го има това. Но, обаче, нали, тези обрати, защото в един момент все пак трябва да се уеднаквим. Един екип трябва да започне да мисли в една посока. Нали? Нормално е в началото всички да са в различни посоки. Обаче в един момент този екип, за да е функционален, за да е ефективен и удовлетворен, той уеднаквява визиите си. Той уеднаквява мисълта си за това, което трябва да се случи напред. И така можем да постигнем някакъв финал на общата ни цел. И тримата не бяхме екипни играчи в едно нещо, което беше проблем. Това, че не съсетихме, че жълтите и зелените карти са с емоции, които са в жълтата и зелената зона. И може тях да си го оставим за накрая, за да имаме щастлив край. А ние накрая останахме сините, които са неприятни чувства и отпуснатост, и червените, които са напрегнатост и неприятни чувства, и става кошмар. Да, не бяхте вие добър екип, защото аз няколко пъти предложих финали и можеше да бъде завършено, обаче вие решавате... Ние искахме да свършим картите. Да, ето няма ли сме една цел. Еми, благодаря ви, момчета, благодаря ви.